най-ниското си ниво за последните две десетилетия. Това показва анализ на Центъра за изследване на демокрацията. 35% от хората казват, че през 2023 година им е бил поискан подкуп, а 30% признават, че са участвали в корупционни сделки. Стойностите са сравними единствено с нивата на корупция през 1999 и 2014, когато са двата предходни пика, сочи анализът. По-голямата част от българите, 52,8%, са склонни да участват в корупционни сделки. Тенденцията на нарастване на тази склонност е почти непрекъсната от 2000-та година насам. Намалява доверието в способността на публичните институции да се справят с корупцията. Виждате, 67% от българите смятат, че тя не може да бъде съществено ограничена. Ето и опита на бизнеса през последните няколко години се увеличават както корупционния натиск, така и действителното участие в корупционни сделки. Обществените поръчки са значителна част от проблема. 55% от компаниите, участвали в търгове, са убедени, че корупцията им е попречила да спечелят договор. И още